Сега ти е тръгнал на италианско. Днес ми е тръгнал много на италианско. Включително и кухнята. Ама аз много обичам, но се радвам, че като казваш италианска кухня, не виждам пица и паста, защото италианската кухня, слава богу, не е само това. Не е само това, Гала. И затова днеска, както отекта вторник, семейна вечеря трябва да приготвим. Тя ще е в италиански стил и става доста бързо. Ще си направим филе качаторе и едни сицилиански солени мъфени с маслини и сушени домати. И двете рецепти са много лесни. Едната даже ще направим само в така наречените рецепти One Pot, защото използваме само един съд за готвене, няма да цапаме да маза да става. Така че става доста лесно. Тук съм започнал да си запечатвам филешки бучета, за да мога да хванат лек цвят. Осоляваме ги хубаво и ги изваждаме. По принцип, не знам дали знаеш, Гала, но качаторе на английски значи ловец. И затова значи това филе е малко като филе по-лоджийски. А почти всяко едно ястие по-лоджийски, което се приготвя, е на основата на зелен. Италиански си, но кънтър не е ли на английски? На английски е кънтър, да. Но и в България също имаме... Ще така, защото казва на английски означава ловец, затова се зачуди. На италиански. В България също имаме филе по-лоджийски, но в принцип винаги рецептите са доста сходни. Зеленчуци с доматен сос, вино и най-често се прави или заек или пиле. В нашия случай правим пиле. След като изкараме пилето, слагаме лук, нарязан на лентички, с малко чесън и моркови. Идеята е това нещо сега да се задуши отново в малко мазнина. Имам вече също така и малко мазнина от пилето, което е пуснало в тигана, да. Така че то ще даде допълнителен вкус. Докато се задушава Гала, аз ще продължа с кекчетата или солените мъфини. А те са изключително лесни. Имам брашно от спелта, бяло брашно и бакпулвер. Към сухите съставки, които само ги разбъркваме, за да се смесят, ще добавяме риган, сух. Много разбъркваме. Сол. Да кажем, половин чайна лъжичка, тъй като и маслините и сушените домати са солени. Така че не трябва да се уливаме с тях. Така, добавяме си зехтин. А може също така да използвате и олиото от сушените домати, защото то също е много ароматно и ще стане много хубаво. Така. Ще си добавиме и вода малко. Да. Слагаме също така пресен лук. Нарязан на ситно. И какво е това? Имаме маслини нарязани на шайби и сушени домати, които съм ги нарязал също. Така. Хубавото на тази рецепта е, че всичко се слага вътре, бъркаш и си готов. Така. Накрая добавяме и водата. И разбъркваме. Не знам дали е забелязано, рецепта също така е постна. Така че подходящи за постите, няма нищо животинско. Така че не се преценявайте да си я приготвите. Тесто замесен или трябва да стане или не? Трябва да стане такова кашкаво тесто, като за кекс. Тоест да може с лъжичка да го сложим, виждам формички. Точно така. Идеално. Тестото е готово. Обичам такова безмесене. Не знам даже защо трябва да се меси, като може да се направи така. Еми, защото някакъв път е хубаво да се меси. Хубавото на рецептите, които се използва бакпулвер и сода е, че няма нужда да се меси. Но пък, когато използваш мая, е хубаво да умесиш, за да активираш глутена, да може да стане еластично тестото, хубаво, вкусно. И след това започвате да пълните формичките почти догоре, тъй като те няма да се надигнат чак толкова много. И да се надигна, че стане хубав, ако ще избухне над формичките и няма да е лошо. Пълните и излиза точно за около 12 кекчета, което е съвсем достатъчно за едно семейство. Това много време ли се пече или не? Пекат се 20 минути на 180 градуса. Хубаво е фурната да е с вентилатор. Ако не е с вентилатор, вдигнете градусите с още 10 градуса. И само да кажем, че става ето онази красива куличка там, която си направил. Така ще изглеждат вече изпечените кекчета. Хубаво е да се дадат и топли и много си подхожда да си ги топите в соса, който ще направим към пилето. Кечеторик. Ето. Така. Чудни кекчета. Чакай да ги сложа да се пекат поне. Слагай ги и дай да видим сега пилето. Слагаме ги 20 на минутки и забравяме за тях за сега. Така, към този сос ще добавим гъби, които съм нарязал на четвъртинки. Ако са много големи, може да си ги нарежете просто на слайсове, на филийки, така че няма проблем. Ще сложим зелена чушка. Знаеш, че аз обичам да си беля чушките, защото е много по-вкусно.
не дразни стомаха, обелката. Знам, ако не сте го видели още това, аз го научих от нас, кое е доста приятно. Няма нужда си белите после чушката. Добре, а така, ако е сложи се изпече в фурната, става ли или не си пробвал? Белена чушка. Да. Ми, не съм пробвал да ти кажа. Винаги, когато готвя с чушка, да пробвам, е беля, но... защото после толкова ме дразни това белене, а така, ако става, ще е супер. Трябва да пробваме. Нарязате на така на купченца, малко по-големи, да не са много малки. Ето така. Слагате също вътре. Разбърквате. Сега е момента да добавим подправките. Слагаме домата на паста. Тя ще даде вкус. Доста по-наситен. Слагаме риган. Малко сухо чили. Много съм доволна от чилито. За да може да е леко пикантно. Слагам няколко клонки мащърка. Добре, каква е разликата наистина от филе половджийски? Че е италянско гала. Ще сложим маслини вътре. А, добре. Съгласна съм. Така. Касиме с червено вино. Съвсем да е пиле половджийски. Точно така. Те там, между другото, много дивеч консумират в Италия. Не знам, знаеш сигурно, разбира се, да. Имат страшно много рецепти с дивечи. Ма почти няма заведение, дивеч, в което ние едем, но на много малко места в заведение можеш да откриеш рецепти с дивеч. Защото а там по-трудно почти достъпно. Навсякъде има. Така, ще си нарежем и малко пресен босилек. Просто така малко по-на едро, да пусне ароматите. Ето, босилека не е типично за нашото пиле половджийски. Точно така. Ще сложим и малко магданоз пресен. Добавяме магданоза, добавяме маслини. Аз използвам цели, без костилка. Може да използвате зелени, може да използвате черни. И добавяме смлени домати. Може да използвате и домати на купчета от консерва, пак ще стане, но с смлените ще стане по-хубав сос. Да. Разбърквате всичко това. Слагаме и си връщате пилето обратно. И връщаме във фурната за... Така, има два варианта. Може да намалите котлона и да го оставите тук за 45-50 минути да си къкри. И да захлупим с един копак, като закупите. Другия вариант е просто да го сложите във фурната с фолио на 170 градуса за около 1 час. И отново ще стане ето това страхотно вкусно филенце. Страхотно изглежда наистина и с тези хлебчета... Много хубава и бърза лесна вечеря за семейството. Да. Ами, направете си, скъпи зрители. Ние ви казваме добър апетит, когато и да решите да си я направите. Сега останете с обедната емисия новини.